Кажете, моля, лидерът на Донецката република Александър Захарченко подписа указ за въвеждане на комендантски час поради активизирането на диверсионно-разузнавателни групи. Кажете за какъв срок е въведен този комендантски час и защо все пак беше въведен той? И каква е обстановката в ДНР в настоящия момент? Относно сроковете, аз за сега не мога да кажа нищо. Комендантският час винаги е бил в сила. Той е затегнат. Това наистина е така и това беше предприето, след като в центъра на Донецк през нощта имаше опит за взривяване на паметника на Ленин, който вече към днешен ден е на практика възстановен. Това е свързано не само с появата на диверсионни групи. Работата е там, че артилерийските обстрели от украинска страна са нараснали и аз бих искала да ви прочета данните от Министерството на отбраната. Ето, през последното денонощие украинските силоваци са обстреляли 124 пъти територията на Донецката народна република. Искам да кажа, че обикновено на масирани обстрели са подложени Горловка и покрайнините на Донецк. Това отдавна не беше се случвало. На 31 януари вечерта силоваците обстреляха югоизточните покрайнини на Горловка. Това продължи повече от час и стреляха в района на село Широка Балка. Също така искам да кажа, че под украински обстрел са и районите близки до Донецкото летище, района на Волво, център, село Жабичево и село Спартак. Също така село Старомихайловка, село Сигнално, село Зайцево, но това е болна тема. Там е покрайнина на Горловка. Също така мините в Горловка, Юрий Гагарин. За съжаление, по време на бомбардировките украинските сили използват артилерия и миномети с калибър 120 мм, 82 мм, бойни машини на пехотата, също така и автоматични гранатомети, противотанкови гранатомети, също така и стрелково оръжие. Имаше съобщение, че през тази година за първи път украинската страна е използвала системи за залпов огън град. Искам да припомня, че това е едно от страшните видове оръжия, с което през миналата година беше унищожена половината инфраструктура на Донецка област. И премиера Александър Захарченко, коментирайки съобщенията за пристигане на мисия на ООН в Украйна за оценка на ситуацията, подчерта, че е недопустимо въвличането от страна на Киев на трета сила в Донбас за уж миротворческа дейност. Тази информация се подава във връзка с това, че Министерството на отбраната заяви, че украинските силоваци подготвят диверсионни групи за покушение срещу живота на наблюдателите от Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа на територията на Донецката република. Ако си спомняте, членовете на Организацията за сътрудничество и сигурност в Европа бяха обстреляни западно от Донецк. Никой не пострада тогава, но въпреки това фактът е регистриран, а по-късно на сайта на Донецката народна република бяха публикувани данни на разузнаването, според които стрелбата по ОСС е била организирана с непосредственото участие на командващия украинските сили за специални операции Игор Луньов. И затова сега при нас е много напрегнато и за това, за съжаление, комендантския час беше затегнат и той е необходим и всички жители добре разбират това. Понятно. В связи с этим Във връзка с това имаше съобщение, че взвод снайперисти от украинска страна е изпратен близо до възстановителните работи, за да попречат те да бъдат извършвани. Как върви самата възстановителна дейност? Има ли провокация от украинска страна? Искам да кажа, че да, това е вярно. Това е официална информация, която публикува разузнаването на Донецката народна република, но искам да кажа, че въпреки тази напрегната обстановка, републиката продължава да живее пълноценен живот и ето към днешна дата е възстановен Дебалцевския железопътен възел, който беше на практика напълно разрушен от украинските сили през 2015 година. Възстановено е и повече от 60% от него. За това съобщи транспортния министър на Донецка народна република. Друга добра новина е, че дневният добив на въглища в мините на ДНР надвиши 30 000 тона за денонощие. Републиката работи, възстановява се. В Донецка народна република се планира създаването на още едно министерство – Министерството на промишлеността, чиято основна дейност ще бъде запазването на профилирането на предприятията на Донецка република. А вие добре знаете, че Донбас винаги се е славил с индустриалните си предприятия.
предприятия и винаги е бил едно цяло с руската индустрия. Това беше един добър затворен цикъл. По същия начин се провеждат не само възстановителни работи, но и работа в областта на културния живот в Донецка република. Републиката беше посетена за една година от делегации от 12 страни, в това число и от Европейския съюз. Държави изпратиха свои представители, при това на официално ниво. Това бяха гости от Чехия, от Франция, от Италия, от Република Венеция, Венето. Это были гости из Италии, из республик Венеция и Венето. Хорошо, тогда такой вопрос о большой политике. Въпрос от голямата политика. Вашият парламентарист, заместник, председател на Комитета за външна политика Владислав Бердичевски каза, че вероятната оставка на украинския премиер Яценюк едва ли ще се отрази върху минските преговори, едва ли ще се направи по-конструктивна позиция на Киев за Донбас. Какво очаквате вие? Какви промени в състава на украинското правителство и ако те станат, как биха се отразили на преговорите? Честно говоря, вот эти все перестановки в украинском. Честно казано, при всичките пренареждания в украинското правителство, нас това не ни вълнува особено, защото при всяко положение от опекуните на Украйна, американците, ние не очакваме нищо добро. Всички тези яценюци, порошенковци и прочие представители на дясно радикалните партии, те нагнетяват постоянно обстановката и както виждате, когато при тях започват такива вътрешни суматохи, ние за съжаление констатираме, че се увеличава броя на артилерийските обстрели върху нашата територия от украинска страна. Тоест, тази нестабилност, която те показват, те навярно имат полза от такава несигурност по линия на противопоставяне. Слагат си плюсове пред украинските избиратели и ги отвличат от проблемите, които има в Украйна. Знаете, че украинската икономика пострада твърде силно, след като Украйна започна така наречената антитерористична операция в Донбас. Искам да кажа, че в Донецк се събират данни от комисия към Народния съвет на ДНР. Събират се факти за престъпленията, извършени от украинска страна на територията на Донбас. И постоянно се провеждат кръгли маси, организирани от Министерство на външните работи, които са посветени на този проблем и на които се канят представители от Европа. Например, представители от Франция, италианци, чехи, те идваха при нас и с очите си видяха в какво е превърнал Донбас киевския режим. На 27 януари в Донецк имаше кръгла маса на тема проблема с геноцида в съвременния свят и неговите международни последици. Искам да кажа, че на тази конференция присъстваха представители от всички общности, а те са повече от 10, които живеят на територията на Донбас. Ние следим всичко, което става вътре в Украйна, особено това, което се отнася до парламентарния им живот, но преди всичко ние сме заинтересовани от възстановяването на нормалния живот в Донецката република. Спасибо. Вот недавно украинское посольство во Франции. Благодаря ви. Неотдавна украинското посолство във Франция помоли френски телевизионен канал да спре показа на филма Украйна, маските на революцията. Това мисля, че е свързано с събитията в Одеса. Скандал с Украйна имаше и заради картата на Крим в състава на Русия. Това беше показано по Българската национална телевизия. Можете ли да посочите други примери за цензура или натиск от страна на Киев извън границите на Украйна? Да, ако проследим всички изказвания на господин Порошенко на всички международни форуми, то това са постоянни истерии, постоянен натиск, непрекъснати крясъци. Подкрепете ни, защото с наша помощ вие ще провалите такъв гигант като Русия. Вот такой въпрос. Опять о настроениях в Донбасе. Как чувствуете? Да ви запитам за настроенията в Донбас. Как се чувстват хората? Какви са техните очаквания? Това е свързано и с факта, че Крим се присъедини към Русия. Да кажем, не съвсем безпроблемно, но без почти каквито и да е страшни последици. А Донбас все пак преживя много. Кажете в момента, какви са настроенията на хората? Скажите, на данный момент какие настроения у людей? Но вы же помните, что Крым он всегда был автономным. Вие помните, Крим винаги е бил автономен в състава на Украйна. Чисто в законодателен план той имаше повече права и по такъв един мирен път той успя да се върне в състава на родината си, Русия. А хората в Донбас искат едно – да спре Украйна да обстрелва територията на Донецката и Луганската народни републики и да ги остави спокойно да си възстановят промишлеността, да възстановят връзки, да организират живота си.
Минските преговори продължават, за това винаги може да се намери консенсус на масата на преговорите. Но само при положение, че и двамата участници в преговорите са адекватни и не нарушават задълженията си. Вы уже упомянули о несколько иностранных делегациях. Вие вече споменахте за няколко чуждестранни делегации. Имате практически контакти с други медии по света. Кажете, преодолявате ли успешно информационната блокада и натискът на Киев, за да може истината за Донбас и Украина да стигне до гражданите на Европа? Да, се радвам да кажа, че Министерството на външните работи посрещна толкова много журналисти от Европа и че те публикуваха всичко за нас. Интереса в Европа към тези проблеми е голям и това нас ни радва и искам да кажа, че някъде от края на миналата година украинските медии тръбят тревога, пишат, че Украина губи информационната война, а я печелят Донецката и Луганската народни републики. Ние все пак стигнахме до умовете на жителите на Европа и много известни хора ни подкрепиха. Подкрепиха идеите ни, дойдоха тук. Искам да кажа, че в близко време очакваме голям брой европейски делегации и ние ще ги посрещнем с удоволствие и ще им покажем разрушенията, които още ги има на нашата земя, а също така и как се строи и се възстановява Донецката република. И точно так же то, как строится и восстанавливается Донецкая Народная Республика. За последние полгода акцент световных СМИ несколько сместился. През последната половин година акцентът на световните медии се премести върху кризата с мигрантите, върху руската авиация в сирийското небе. Това добре ли е за Донбас или е зле? Какво мислите за това? За съжаление, това е реалността на днешния ден, но аз искам да кажа, че през последно време все пак се появи много информация за обстрели по територията ни. Разбира се, по-добре би било да я няма, но те са факт и Донбас отново е в центъра на вниманието, поради факта, че украинската страна обстрелва земите ни. А по поводу европейских СМИ я хочу вам, например, большое уважение, свой респект передать, потому что Тъй като стана дума за европейски медии, искам да изкажа голямото си уважение към вашата телевизия. Вашите хора наистина са на върха на атаката. Искам да изкажа уважението си към вас като към колеги. Благодаря ви много за това, което показвате в ефир и показвате истината за Донбаската земя.